карантина, защото преди години през 19 век острова е служил именно за изолация на болни от холера, чума и други заразни болести, а предстои скоро самия остров да се превърне в музей и там хората са били облечени по среден начин, за да се предпазят именно от този вирус, както и при нас в студиото, така че нека да видим историята на остров Карантина. Карантина в превод от италиански означава 40 и е принудителна мярка за контрол на заразните заболявания. Представлява изолиране за определено време на болни от заразни болести или на лица, които са били в контакт с тях, за да се избегне разпространението на болестта. И ако към днешна дата карантината се случва вкъщи или в лечебно заведение, то по време на Османската империя за целта е имало пригоден цял остров. Той се казва Карантина и се намира в близост до град Урла. За периода 1865-1869 година на него са заточавани хора с заболявания като холера и чума, а съоръженията на инфекциозния център са построени с помощта на френски експерти. За първи път карантината се прилага в Измир през 1840 година в областта, наречена Карантинен окръг. Град Измир обаче се разраства с бързи темпове. Затова изолационният център се премества в град Урла. В средата на 19 век ясно определени стандарти за срока и правилата при карантина е нямало, методите обаче не са се различавали от днешните. Хората слагали дрехите си в специални мрежи, във въртящи се шкафове. След това служителите започват процеса по дезинфекция с пара, като шкафовете се въртят на 360 градуса. След тази процедура болните се къпят и се преглеждат от лекар. Тези, които са здрави, се поставят под карантина от 8 до 10 дни. Болните се изолират в специални отделения за лечение, починалите се погребват дълбоко, заровени с вар. А днес, който иска да види какъв е бил остров Карантина, може да посети музея.